Валентин Словак, който може да действа отлично и в центъра на терена. Кишадай изтеглил се малко по-назад с хубав пас. Вече в наказателното поле се развива атаката на Лудогорец и това е гол. Домакините повеждат още в четвъртата минута. Вандерсон бележи. Озова се не покрит в наказателното поле и с точен удар по диагонала дава преднина на Лудогорец. Къде тръгна тя? Роман Прокаска сбърка с този техничен пас с пета. След това нямаше как да покрие човека си, изостана и Вандерсон хладнокръвно успя да преодолее Боян Юргачевич, който плонжира. Това обаче не му помогна особено. Роман Прокаска. Сигнал на Никола Попов. Удар на Натанел. Получи се зрителна измама. Топката обаче не е в мрежата. Технично беше покрил близкия си ъгъл Юргачевич. Той с нелошо подаване към Франсис Нар, който овладява, замахва, прибира топката, връща назад, шанс за отбора на Левски. Удар право в Владислав Стоянов. Ето го финта на Марселиньо. Имаше закачане. Марселиньо, удар на Марселиньо, рикошет в стената и 2-0 за Лудогорец. Отново е безпомощен Боян Юргачевич, тръгна към другия ъгъл, но след коварния рикошет получил се при този изстрел на Марселиньо. Резултата вече е 2-0 в полза на домакините. Домакин, двойната смяна в Левски е извършена. Отново изпълнението на Марселиньо и рикошета направил резултата 2-0. Бе хванат в крачка Юргачевич, не мръдна. Разбира се, не може да бъде винен по никакъв начин. Сега ще разберем по-добре. Да, точно така в Лука Саша. На кой ще бъде записано попадението, мисля. Спорно подаване на капитана на Лудогорец и изключително грубо влизане на Козмин Ноци, който правилно ще бъде санкциониран. Не спори. Безобразно влизане. Вижте къде е кръка на Козмин Ноци. Други съдии биха могли да санкционират и по-сурово Козмин Ноци. Късмет за Роман Прокаска, че Козмин Ноци не го намери още по-силно. Да, това е правилното решение. Козмин Ноци е изгонен с директен червен картон. Мехди Бурабия. Разбъркване в наказателното поле. Има ли кой да стреля, да нанесе решителен удар? Да, интригата се връща с пълна сила в 81-та минута. Роман Прокаска, човека заради когото Козмин Ноци беше изгонен, прави резултата 2-1 за полза на Лудогорец. Левски връща един гол в този матч. Левски намалява резултата. Ето го центрирането. Да видим какво се случи. Анисе търсеше къде е топката. Тя попадна в Роман Прокаска, който от границата на вратарското поле просто се обърна с лице и намери очертанията. Йордан Минев изпусна Роман Прокаска. Позволи му да се обърне и да отправи от близка дистанция. Изстрел право в стената. Този път нов шут на Анисе.